Здравейте, здравейте, скъпи мои приятели! За тези от вас, които не ме познават, аз съм Виктория Дякова и съм клиничен психолог. Включвам се днес отново с темата за емоционалното хранене, тъй като продължавате да ми задавате въпроси, свързани с тази тема, и се оказва все повече, че това наистина е един проблем, който назрява в последните години така с една пълна сила, за съжаление. Но пък от друга страна хубавото е, че започваме да говорим за него, т.е. това означава, че хората стават малко по-запознати и все пак когато насочим фокуса си върху това да търсим решение на даден проблем, то успеваемостта ни е наполовина постигната, така да го кажа. Важното е да осъзнаваме проблема, който имаме, за да можем да се борим с неговите причинители, така да се каже, а не само с повърхността, което в случая се явява и самото емоционално хранене. Преди около 2 седмици пуснах в Инстаграм една анкета за това какви емоции смятате, че всъщност причиняват, предизвикват храненето под емоция. И така бях доста положително изненадана. Зарадвахте ме много с това, че бяхте активни и с това, че всъщност не се повтаряха само едни и същи емоции, които са основните. И това ми хареса, защото идеята ми беше да ви накарам да мислите в тази посока. Тъй като в днешно време и така новините ни занимават с наболялия проблем с вируса, инфлуенсърите ни дават разкрасяващи съвети и все пак да се погрижим и за нашата психична хигиена, за нашето психично здраве. Може би не е толкова интересно, колкото бюти съветите, но все пак надявам се да е доста полезно. Щастлива ще съм, дори на един човек да мога да помогна. Аз съм сигурна, че това ще се случи. Така че затова продължавам с тази тема. Всъщност, оказа се, че доста от вас имат познати, поне ако не те самите, които така предполагат предразположеност към хапването под емоция. И всъщност, ако това видео е полезно, не е полезно за вас, то може да бъде полезно за ваши приятели, за ваши роднини и така. Ще се радвам да го споделите, ако сметнете, че то е полезно. И сега накратко да кажа малко за емоционалното хранене. Всъщност, първото нещо, което трябва да направим, когато смятаме, че евентуално имаме такъв проблем, то е да видим дали можем да разграничаваме нашият физически глад от това, което ние изпитваме. Тоест, дали реално изпитваме реална физическа нужда за храната като суровина, дали наистина сме гладни, или всъщност има някаква емоция, с която не можем да се справим, има някакъв казус, който не може да разрешим в нашите глави, или има един генерализиран проблем, емоция, който не можем с който не можем да се справим, конфликт, който е назрял, не можем да разрешим, или просто липсата на емоции. Ще започна с това, че всъщност как настъпва чувството на глад, когато нашата кръвна захар падне под определени нива, тогава всъщност хипоталамусът ни започва да отделя, да секретира хормони, които ни карат да изпитваме глад. Говоря за физическия глад. Когато започнем да даваме храна, тези нива на хормоните се нормализират, стабилизират се и тогава вече всъщност ние спираме да изпитваме глад, т.е. чувстваме се сити. Обикновено този процес се поддържа горе-долу около 2 часа. Тоест, ако след около 30 минути или след 1 час ние отново сме гладни, това означава, че почти сигурно е всъщност, че ние имаме проблем с емоционалното хранене и всъщност ни се хапва по повод някакъв емоционален проблем или казус. Така, в тези моменти трябва много добре да дефинираме какъв точно глад изпитваме. Дали всъщност е реалния физически или, както казах, някакъв неразрешен емоционален конфликт. Когато направим това нещо, ако всъщност установим, че реално сме гладни, наистина сме гладни за физическа храна,
то тогава това, което може да направим е от скалата от 1 до 10 да си кажем честно, най-честно пред себе си, колко сме гладни. Ако е под 6-7 реално, въобще няма смисъл да посягаме към храна. Тоест можем да изчакаме наистина глада ни да стане малко по-висока степен. Естествено не да изчакаме да прегладнем, защото тогава компенсаторно ще наваксаме с количеството храна. Просто идеята е, когато не сме гладни, а съвсем така лекичко вече усещаме, да не хапваме. Правейки си така тази скала в главата, ще свикнем да контролираме всъщност тези процеси, свързани с хапването. Когато установим обаче, че не сме гладни, наистина за суровината храна, не изпитваме реален физически глад, тогава какво може да направим? Да се спрем и да се питаме, за какво всъщност съм гладна или гладен? Защо? Защото нашето същество, нашият организъм, така сме създадени съвършено, божествено, че винаги ни подсказва, когато има някакъв проблем. Тоест, дали ще е с търсенето на храна постоянно, дали с преяждането. Тоест, ние в един момент ще се усетим, че нещо не е окей и че има нещо, което нашето същество иска да ни каже. В такива случаи ние всъщност трябва да се обърнем към себе си и да се запитаме за какво всъщност съм гладна. Какво е това нещо, което ми липсва? Какво е това нещо, което мога да направя, за да удовлетворя тази своя нужда, ако усещаме, че е някаква нужда? Или всъщност какво мога да направя, за да извентилирам дадената емоция, която ми пречи, ми тежи, например като гняв или просто стрес, с който не знаем как да се справим. Всъщност емоционалното хранене и преяждане, наркотиците, хапчетата, хазарта, всичко това са грешните копинг стратегии за справяне с стреса, с несигурността, с самотата, с негодованието, с чувството за вина и така. Тоест, когато не знаем как да смелим една емоция или едно чувство, то тогава ние търсим всякакви начини, с които да свалим нивото на стреса. Както в случая сега с пандемията, както стана в първия път началото на март месец, когато всички хора се втурнаха лудо да пазаруват. Няма лошо, всеки човек има различни стратегии и намира различни стратегии, които към момента му помагат той да се справи с стреса или поне да свали нивата до минимум на стреса. Тоест, ако някой пазаруването го кара да се чувства по-малко стресиран, то това е окей да го прави. Ако някой го кара да се чувства по-добре, прекарвайки повече време в социалните мрежи, намирайки съмишленици в това, че не знаем какво се случва, че ситуацията реално е стресова и така нататък, нека го прави. Ако някой се чувства по-добре да прекарва часове разговори с приятели, нека го прави. Тоест, всеки има право да избира своите стратегии, да реагира по различен начин на социалната среда и това, което тя му подава като стимул. Той има право да реагира по различен начин, така че да се чувства възможно най-добре, да съхрани себе си, емоциите си, психичното здраве, както правим реално и за физическото си съществуване. Правим най-доброто, на което сме способни, за да се защитим физически и за да функционираме по възможно най-добрия начин. Следователно би следвало да правим същото нещо и за психическото ни състояние. Така че всъщност въпросът е да избираме правилните стратегии за справяне. Както казах, това са грешните копинг стратегии. Храната също е една от тях, повтарям, хапчетата, наркотиците, цигарите, хазартната зависимост и така. Затова можем да си изготвим списък с позитивни неща, които можем да правим, които да свалят нивото на стреса или които ни помагат да си набавяме позитивни емоции, такива каквито сме определили преди това обстойно с списък, написано черно на бяло, какви емоции ни липсват. Например, чувствам се самотен, липсват ми излизания с приятели, липсват ми поводи за празнуване, за смях, нямам връзка с природата, това нещо ми липсва, не намирам време, съответно винаги се появяват оправдания. Направете си списък кои са емоциите, които ви липсват. Също така емоциите, които сте установили, че всъщност ви карат да хапвате или да търсите храна. Когато направите това, може да си направите още един списък, в който, например, спортът да е едно от нещата, които можете да нахраните
своят емоционален резервоар, защото спорта наистина, освен че ви кара да се чувствате полезни за себе си, кара ви да се чувствате добре от това, че се грижите за себе си, за твоето физическо състояние и физическо тяло, както и за психическото, тъй като спортът разтоварва изключително много. За тези от вас, които имат по-задържан гняв, по-високи нива на стрес, могат да изберат малко по-агресивен спорт, който да им действа като един вид отдушник. Разходка с природата, заземяването, въобще връзката с природата и първоизточника е нещо, което действа изключително добре въобще на нервната ни система, на нашето психично състояние. Не е само това. Може да измислите много неща, които да имате като списък под ръка, които да ви помагат в моментите, в които ви установявате, че прибягвате към храната, като нещо, което ще ви набави позитивна емоция, ще ви накара да се чувствате сигурни и спокойни, защото тя винаги е там до вас, в хладилника, в ресторанта, в фастфуд капанчетата и така. Но осъзнаването е една от основните стъпки, че всъщност давайки си храна в излишък или тогава, когато не сме гладни, организмът причиняваме на организма си стрес и всъщност той не знае какво да прави с тази храна. Трупа в излишък, защото не изразходва енергията, защото всъщност не му е трябвала. И осъзнавайки, че ние причиняваме по-скоро дискомфорт на нашия организъм и не даваме точно това, от което се нуждаем, защото ако сипем в една дизелова кола бензин, то ще повредим двигателя. Тоест, трябва да разберем много точно и прецизно от какво точно имаме нужда и точно това нещо да си дадем. Съответно, опитвам се да бъда максимално така сбита в това, което ви казвам и да ви дам максимална информация, само че не ми се получава. Хората, които ме познаят, знаят, че аз съм изключително много словна. Така и не мога с 2-3 думи да кажа това, което искам да кажа. Но извинявам се за което, но се надявам поне да ви е полезно наистина видеото. Още дето мога да ви кажа основните неща, от които хората хапват. Това е първо и така едно от основните неща е несигурността в себе си, в ситуацията, течението на живота, хода на събитията и пак казвам в себе си. Задържан гняв е другото нещо, което ни кара да хапваме също под негово влияние. Чувството за вина е друго основно нещо, което също така е в основния списък. И нещо, което изключително често се случва и това е от скука. Затова трябва да имате този въпросен списък, който да съдържа ваши любими неща, които да правите, хобита, интересни неща, които да си измислите. И дори бих направила така една анкета отново в Инстаграм, в която да ви попитам всъщност какво правите, когато искате да си набавите някакви позитивни емоции. Така ще можем да черпим идеи един от друг. Както аз от вас, така вие един от друг и всъщност да сме си полезни. Нали, все пак сме хора. Целта е, ако можем да си помагаме, не да си пречиме. Достатъчно хейт има. И нещо, което бих казала, че е едно от най-така забулените неща, които всъщност ни карат да хапваме, това е страхът от близост. В повечето случаи страхът от близост е неосъзнат. Това е когато сме били наранени в миналото, ние сме си направили. Това е най-така повърхностно казано. Естествено, който иска да разбере повече, който осъзнава, че има такъв вид проблем, може да ме потърси за лична консултация. Провеждам такива онлайн, независимо в коя точка на света сте и така. Който има желание, може да ми пише на лично съобщение. Всъщност, страхът от близост се формира, може да се формира в детството, може да се формира в последствие. Но това е един от много мощните, много силни страхове. Всъщност, в повечето случаи, пак казвам, той е неосъзнат и реално, когато човек има такъв страх, дори опитвайки се да създаде връзка, да допусне човек близо до себе си, има нещо вътре в него, което се съпротивлява.
И всъщност това е самият страх, който не допуска нищо да ме нарани. Тоест, не допускаме хората близо до себе си или в повечето случаи това става неосъзнато. Ние смятаме, че нещо се е прецакало в нашата връзка, защото не сме добри, или защото другия не е добър, или защото каквото и да било друго. Но всъщност хората, които имат реално страх от близост, те правят така, извършват такива действия, абсолютно неосъзнато, повтарям за трети или четвърти път, които да отблъснат другия партньор. Да го отблъснат защо? Защото моето вътрешно аз има страх от близост. Тоест аз смятам, че когато допусна някой най-вътре до мен, то той ще ме нарани. Разбира се, любовта и най-близките чувства като приятелството винаги крият риска от нараняване, но това не означава, че не трябва да живеем. Това е друга тема. И как работи всъщност хапването под влиянието на страха от близост? Аз имам нужда да хапвам, за да трупам килограми около себе си, т.е. все повече да отдалеча възможното пространство, което другия може да се доближи до мен. Т.е. колкото повече излишни килограми имам, толкова по-трудно е някой да се доближи до мен. Дори да дойде да ме гушне, моето вътрешно аз, моето сърце, душата ми и всъщност вътрешното ми аз стои по-далече под пластовете на излишните мазнини. Колкото и смешно може да ви звучи, но това е нещо, което ние психолозите наблюдаваме изключително често и пак казвам, това е един от основните проблеми. Опитах се съответно да съм максимално кратка, но най-вече важното е да осъзнаете, че обичайки себе си и грижики се за себе си, трябва да правите най-добрия избор. И когато осъзнаете, че всъщност сте гладни за храна, също да правите най-добрия избор за това, което е полезно за вас, за вашето тяло, за вашето функциониране, жизнен път и така нататък. Както и за това, че осъзнавайки, че сте гладни емоционално, се погрижите за вашия емоционален резервоар да е пълен, с емоциите, от които имате нужда. И само да добавя, тъй като мисля, че пропуснах за тези от вас, които се хващат, че хапват под влиянието на позитивни емоции, когато са щастливи, когато са удовлетворени от живота и така нататък, също трябва да намерят нещо друго, към което да насочат енергията си градивно в тези моменти, защото знаем, че когато сме влюбени, когато имаме нова работа, когато тръгва успешно или нов бизнес, когато всъщност нещо хубаво ни се случва, ако примерно насочвате тази позитивна енергия към това да хапвате, защото не знаете какво да правите с тази емоция, то тогава я използвайте за нещо градивно. Някаква кауза, нещо, което с ръцете си да правите или пак отново някакъв спорт. Просто насочете това излишък от позитивна енергия, която, както например от децата, ето моето дете, той е супер енергичен и дори когато е щастлив, почва да скача, да вика, направо не знае какво да прави с тази енергия. И тогава точно в този момент вие се чувствате точно като едно малко дете, което просто обаче вие не сте толкова малки, може да насочите целенасочено и осъзнато, да прецените в коя област е най-добре или в какво нещо в момента, за да излезе нещо позитивно да се роди. Пожелавам ви да сте все по-осъзнати, за да хващате тези моменти, в които правите нещо под влиянието на някаква емоция, която не можете да смеляте или която не знаете как да разчетете. Пак казвам, който има нужда от помощ, може да се обърне към мен за консултация лична, в която работим конкретно с вас, с вашия минал опит, който може би води до въпросните емоции, които не можете да извентилирате или не знаете как. В смисъл, тогава работата е много по-конкретна, но за тези от вас, които искат сами да си помогнат, също имам безплатна книжка, която се казва за емоционалното хранене, която се казва "Гладна ли ми е душата", която, ако желаете да ви изпратя, мога да ви изпратя по имейл. Пишете ми на лични съобщения с имейл, аз ще ви пусна книжката в възможно най-скоро време. И така една хубава новина имам за тези от вас, които следят моята работа и така, които се възползват от моите услуги. И това е, че съвсем скоро, в средата на ноември месец, ще започнем ново предизвикателство, онлайн предизвикателство, което ще се казва "Излъчвай любов", както моята книга. Там ще работим с основните проблеми, свързани с нашето намиране на хармонията
с това как да обичаме себе си, как да живеем пълноценно живота си, как да се научим да поставяме лични граници отново, как да преминем през конфликтите с родителите. Отново ще обърнем внимание на връзките и езиците на любовта и как да намираме по правилния начин да изразяваме своята любов и как да разбираме любовта, която ни дава нашия партньор и така. Но по-подробно за това ще разкажа малко по-натам. Пожелавам ви чудесен ден. Който иска да си закупи книжката "Излъчвай любов", може да ми пише също. Изпращаме с куриер. Не забравяйте да излъчвате любов, защото това, което излъчваме, това привличаме. Усмихвайте се повече, не си зарявайте главата, когато има проблеми, но просто бъдете целенасочени, не просто в едно празно вайкане. Ако имате нужда от специалист, аз съм на среща. Прекарате повече време сред природата и с приятели. И сред приятели и хора, които ви носят любов и хубаво усещане за света и за живота. И ви пожелавам чудесен ден и до скоро. Обичам ви, чао!